Сега ще ви представя поредния млад участник. Той изпълнява авторска музика, създател е на ученическа банда. Да, бях и на премиерата му. Изявява се и като модел, снима се български сериал, за първи път ще участва в такъв голям конкурс. Негова слабост са китарите. Вече притежава доста добри образци и се чудя каква ли колекция ще има след 10-20 години. Представям ви Константин Белчев. Той ще представи своето романтично послание «Запали нощта». Музика Константин Белчев, текст Александър Петров, аранжимент Светослав Лобошки. Константин Белчев. Може би днес ще бъда там, там където си ти сега. Ти го знаеш и аз го знам, представи си това. Все по-близо, близо съм, но дали с теб ще се срещнем? Подскажи ми, че не съм, излъжи ме дори. Тишината звучи в вечерния час, но нали тя не е, тя не е между нас. Подскажи ми с нещо, че ме чакаш сега, ако трябва дори запали нощта. Не заспивай, близо съм, още малко остана. И повярвай, не съм, не заспивай сама. Тишината звучи в вечерния час, но нали тя не е, тя не е между нас. Подскажи ми с нещо, че ме чакаш сега, ако трябва дори запали нощта. Вечерния час, но нали тя не е, тя не е между нас. Подскажи ми с нещо, че ме чакаш сега, ако трябва дори запали нощта. Тишината звучи в вечерния час, но нали тя не е, тя не е между нас. Скажи ми с нещо, че е тук любовта, ако трябва дори запали и нощта. Следва наградата за дебют. Тя дава възможността Българското национално радио да продуцира една песен на изпълнителя, който я вземе. А кой е той, ще разберем от Ангел Заберски син. Нека всички автори на българска музика да използват повече, по-често арфа в композициите си. Награда за дебют. Уау! Семейство Белчеви. Константин Белчев. Честито успех и честито и на твоите родители, защото те със сигурност много се гордеят с теб и с това твое постижение. Аз искам да благодаря на човека, който написа текста и на човека, който направи аранжимента. И за мен е изключителна чест да са тези имена,
Текстът го направи Александър Петров, ето го там. Който успя да се почувства като мене и да, така да кажа, да изрисува в думи това, което чувства. И човека, който направи аранжимента, Светослав Лобошки. И разбира се, на родителите ми, които седат там, за подкрепата и за помощта. Благодаря ви. Чакай. Определено ще стане голям артист от Косио, защото благодари на своите автори, нещо, което е много важно и характерно за артистите, които имат дълъг живот на сцената. Да му пожелаем на добър час!